И сега стигаме до следващите мъжете. Вижте колко е интересно. Те пък са от съвсем друго поколение. Затова казвам, че тези сблъсъци, които стават между Джони Деп, Амбър Хърт и Юлиан Вербов и Диана Димитрова, са сблъсък на поколения. Джони Деп и Юлиан Вербов са от поколението, което е родено с Нептун в Скорпион. Много хора от това поколение са откровени алкохолици, наркомани. Те за това са се дошли. Това е тяхната цел. Както предишното поколение, това поколение, което родиме преди, на дамите, с цел да разрушават и да търсят адреналин, да съзидават се това ново. Поколението на Джони Деп и на Юлиан Вербов, те са дошли този опит да изпитат на Нептун в Скорпион. И хората, родени в това поколение през тези години, много от тях, пак казвам, са склонни и използват наркотици, използват забранени вещества и алкохол. Сега, тъй като видях формулата на Юлиан Вербов и формулата на Джони Деп, единият показател за алкохолизъм и за използване на забранени вещества, го има при Джони Деп. И при него е със сигурност, че той ги прави тези неща, защото Нептун е на орбитата на Марс. Това е първият признак, че човек ще бъде алкохолик или ще използва забранени вещества. При Юлиан Вербов това го няма, пак казвам, няма. До тук с поколенията. Пак казвам, сблъсъка е между поколенията и вече започвам да разглеждам индивидуално картата на Джони Деп на първо място и после на Юлиан Вербов. Джони Деп е много лесно може да му се кажат някои неща за картата, защото той в центъра има само Венера. Наистина той това са женски, нежни, меки енергии. Той е тънка натура, с тънка душа. Той също така обича красивите жени. Същото го има и при Юлиан Вербов. Той също има Венера в центъра. Обичат и не им е чужда дипломацията. Също така хармонията и грижата за другите. Това понякога са безплатните адвокати. В Джони Деп не съществува формулата за насилник. Така че аз абсолютно съм сигурна, че насилието, което той е привлякал, е било върху него. Има показания за насилие, но не той самия, ами върху него. Тези неща ще станат. Набързо за Юлиан Вербов. Той е многопластова личност. Аз не знам откъде точно да започна. Той може да бъде по 5 различни начина да се води. Той има много качества. Има 5 планети в центъра. Един път се включва Венера. Той е добър, красив, творчески настроен, така нататък. После Меркурий. Много обича да пътува, много обича да комуникира с хората. После Слънце, обича да грее. Той е творчески личност. Показва своето его. Топли хората. Привлича хората. Много щедър. Знаете, че най-щедрия това е щедрата планета е Слънцето. Защото той дава своята светлина на всички планети останали. Също така е Луната. И той е много чувствителен първо. Много чувствителен. Освен това много обича, като започне първо семейството си, нали, родителското семейство, майката. Майката му е в сърцето, след това жената, след това децата. Това е Луната в центъра в мъжка карта. Значи, видите ли, Луна в център на мъжка карта, знаете, че той, това наистина е много добър човек. Просто той избира пред кой какъв да бъде. Това са пет характера, пет характеристики. Във всяка една ситуация той може да бъде различен. Той също така, искам да ви кажа, че има много хубави планети в центъра.
самия му център, формулата на му на душата е, айде няма да кажа идеален, ами е прекрасен. Има две планети на властта. Но той си е властен човек. Той като мъж си е с его. Лошото е, че егото му е малко така наранено от тази лит, която сочи към Слънце. Той не обича много да му се противоречи, каквото каже той. Нали, така ще има чувство за чест, за достоинство. Той има гордост. Неговото его е много силно. Освен това, има Юпитер. А чувството за справедливост, няма да ви казвам колко силно е развито. Той просто, как така ще гледа, че нещо се случва, обаче той пък няма да се намеси. Ами няма как да стане. Тая Венера, безплатният адвокат, дето да помогне. Просто той наистина много-много, аз не мислих, че чак толкова много разностранен, разнороден. Той е типичен творец. Пак казвам, аз не съм фен. Но наистина ви казвам, в центъра той има много положителни планети. Единственото това лошо впечатление, което се представя, че е побойник, това е защото неговото Слънце в наталния хороскоп му е в съвпад с Марс и с Меркурий. И сега това нещо показва, че той първо ще е много добър спортист. Изключителен спортист. Когато Марс и Меркурий, той може да използва и умръците си, ръцете си за бой. Това вече го има. Тук е показателно, че той може да бъде такъв, да използва физическа, груба физическа сила, когато му се нарушат кое планетите от центъра. Особено егото. Особено, виждате ли, той е много чувствителен на тема чест, достоинство. Това вече той е много чувствителен на тази тема. Марс му е в рак, което означава, че той ще е възможно и да бъде домашен тиранин, да си най-вече да показва тези неща в къщи. Така че, ай сега кажете, един такъв човек, мъжкар от всякъде, защото той си е мъж, това си е мъж, марсов тип, нищо, че е рак. Някой казват, раците, мъжете раци, не гледайте само Слънцето. Трябва да се гледа цялата карта. Трябва да се гледат абсолютно всичките аспекти. И сега кажете, този човек с марсианската енергия, нали, който по-скоро е и Овен, има и като Овен, има и много нежна чувствителност, която е крие. Не иска да я показва, защото възможно е да е бил разочарован някога или и така нататък, изоставени и така нататък. И кажете как той ще позволи на някоя жена, да кажем, с 20 години по-малко от него, да му подронва честта, авторитета, гордостта, егото, защото там е болезнена точка, егото, и най-вече уважението, нали, на хората, защото това е Слънцето. Човек, дето има една приказка, за едната чест живее. Когато е станал този скандал, точно честта му е била наранена. И сега аз питам, кой мъж, който е с силна марсианска енергия, ще остави нещата така? Той просто е направил това, което е трябвало да направи, въз основа на това, той какъв е, и въз основа на това, нали, от възпитание, от неговото его, от неговата психика, всичкото взето заедно. Не, че упреквам един или другия, не, че защитавам един или другия, но винаги трябва да се вземат под внимание и двете страни на въпроса. Няма дим без огън. Така че смятам, че колкото той е виновен, толкова е виновна и тя. И не трябва да се накланят везните само в едната посока. Не го защитавам. Отричам по всякакъв начин насилието. Особено, нали, по бойщата от мъж на жена. Но също така
отричам и вербалното насилие, защото който не е изпитвал вербално насилие, унижение пред хора, той не знае какво е. Така че да не ми казвате, че не ми казвайте, че вербалното насилие нищо не е. Напротив, на тези две дами, техните езици са оръжия. Техният Меркурий е в Марс. Разбирате ли за какво се става на въпрос, че те също са способни не само да говорят, но те са способни да се бият. Аз съм сигурна, че те дори са се сбили с партньорите си, но това сигурно няма да ви го кажат. Но е редно също така да го кажат. Дали те случайно не са направили някакъв така физически опит за бой с партньорите си, с мъжете си. Искам да кажа още нещо за Юлиан Вербов. Относно това какви жени харесва, ако се съди по формулата на душата, освен да са красиви, естествено, той има само една единствена ретроградна планета Юлиан Вербов. И тази единствена ретроградна планета Нептун му се намира на орбитата на Венера. Показва каква жена ще харесва. Жената трябва да е с тънка душевност. Те трябва да имат духовна връзка, духовно родство. Също така трябва да има тази хармония, душевна хармония, да може да се споделят. Те вече трябва да са на някакъв друг стадий на комуникация. Това е Нептун, това е душевна комуникация с Диана Димитрова. Тя просто не отговаря на това изискване. Отговаря само защото тя е по Нептун, има такава професия, но душевно тя е плутонянка. Нищо общо няма с тази тънката душевна артистична душа. Трябва да му разбира нуждите и да му лекува, да му е като мехлем за душата. И естествено с неговото болно его, което е наранено от Лилит. Той просто така е роден. Той от малък си е такъв. Всичките хора така са от малки, както и Диана Димитрова. Пак казвам, това не е нито хубаво, нито е лошо. Човек просто е такъв. Той е с такива дадености и просто те не са си подхождали. Защо са били заедно там известно време, мимолетно? Защото неговата Лилит е в контакт, в опозиция с нейната Венера. Тя просто е залепнала за него. Тя е залепнала и край. Лилит е това. Тя провокира. Тя не дава мира. Така че и тя също може да се каже, че не е виновна. А той от своя страна се е привлекал от нейния магнетизъм сексуален, защото тя това излъчва. Казах ви за този генератор. Жените с Плутон, силен Плутон, както те са в център, те излъчват това нещо. Тази сексуалност, тя се усеща. Така че в случая не е виновен никой. То просто се е случило това залепване. И тя е била обсебена от него. Защото Лилит не случайно в началото започнах с това връзките, които са подвластни на Лилит. Еми да, тук също се е намесила Лилит. И затова са се случили тези неща. Освен това, Диана има в наталната карта един квадрат между Плутон и Лилит. Квадрат с Марс. Възможно е периодично в нейния живот да има такива случки с мъже, които да й посягат. Това просто тя привлича такива насилници. Такива хора, мъже, дано да не е така. Но според мен тя и друг път се е срещала, се е случвало друг път, така мъж по някакъв начин нещо да й направи, да й посегне. И то заради пак заради страст, защото Лилица тук се намества. Лилит е в съвпад с нейния Плутон, Лилит е в Скорпион, това е най-силната Лилит. Просто тя трябва да се отработва тази Лилит, защото не искам да казвам какви лоши неща може да бъде за една жена. Нали, това вече е въпрос на
Това ще го учим в лекциите, но Лилит в Скорпион е нещо много страшно. Така че тя трябва по някакъв начин да отработва тази Лилит. Така че тя в своята натална карта има този аспект на насилието. Сега вече дали тя ще го прави към другите хора или към нея, дали едновременно. Но тя това, при нея това съществува, това не е нещо ново. Ви кажа, този Плутон, който е при двете дами, работи за тяхната известност, въпреки че всички са така, те настроиха хората на два лагера. Плутон дава световна известност и аз не се съмнявам, че тя ще стане световно известна. Не само заради този скандал, но по принцип този Плутон ще й помогне, защото той говори за мащабност и за големи проекти, за международни проекти. Също така Сатурн на Диана, която е в център, човек може да работи много, да се труди и да е работохолик. Тя наистина ще може да преодолее тези трудности, които има в сега в случая. При Джони Деп и при Амбър Хърт също има намеса на Лилит. Това не е тази любов, винаги съм ви казвала преди, по Венера, цветя и рози, песни, танци на народите. Любов, шоколадови бомбони, изненади, романтика. Това не е Венера. Тази любов е по Лилит. Ревност, секс, страст, бои и тия всичките неща. Те са в едно. Това е Лилит. Злоба, отмъщение, манипулации. Както и Плутон. Така че, нали, това е ниското проявление. Пак казвам, ниското проявление на тези планети. Те просто още не са преработени от тези дами, защото те не са толкова възрастни, те са още много млади. Така че при Джони Деп и неговата Лилит е в съвпад с нейния Плутон. Да. В тяхната синастрия има също показател, че те ще се оженят. Тези скандали и при двете дами няма как да не се случиха, защото точно този Плутон, ретрограден в центъра, в зоната на отчуждение, показва, че те могат да придобият такава известност и световна известност дори, по темата на секса, на насилието, властта, манипулациите и така нататък. Така че и двете дами са си реализирали добре формулата на душата. Точно затова те са въплатили в този живот. С тези показатели те добре се движат, амбициозни са си, добре се движат по формулата на душата. Те в момента са на най-нишите нищо развитие на тези планети. Планетите имат няколко слоя, няколко пласта, няколко вида енергия. Така че, пак казвам, най-ниската енергия това е на Плутон. Това е свързана с секса, с насилието, с мафия, така нататък. А пък най-високото вече е езотериката. И човек трябва да стане маг на своето дело, както се казва. Трябва да е най-добър в професията си. Тогава наистина Плутон вече ще работи за негово добро и тогава ще има наистина много пари, защото и Плутон дава много пари. Плутон също е и банкерството, да не забравяме, че отговаря за банки. Много неща мога още да говоря, но вече виждам, че доста време е клипчето. Вече 45 минути стават. Още много неща могат да се говорят по четиримата, по техните синастрии. Много неща може да съм пропуснала. Смятам, че това беше най-важното, което да ви така в общи линии да ви покаже какво всъщност се случва, защо се случва и до тук какво можем да кажем, какво разбрахме. Че първо това е сблъсък на поколения. Две различни поколения с различна ценностна система, с различно разбиране за живота, различно поведение и всяко си е право за себе си. Така че никой не може да съдиме, всеки е такъв какъвто е. Другото, което се разбира, че
Има не само жени, но и много мъже, които са пострадали от насилието върху тях. Също така, трябва да отбележим, че насилието не е само физическо и не трябва само то да се наказва, но и под всякаква друга форма трябва да се наказва насилието и вербалното също. Също така, искам да вметна, че по принцип мъжете реагират агресивно, когато някой ги заплаши. Жените са малко по-така коварни. Те, знаем от миналото, че реагират с манипулации, с лъжа, измами, с някаква клевети, с вербални агресии и така нататък, когато трябва да водят битките си. Да, обаче, това много зависи също така от възпитанието. Да не забравяме, че ние се намираме на Балканите. Сега не може да сравняваме темпераментните мъже, жени с другите. Така че пак казвам, реакцията на мъжа, реакцията на жената, на всеки един индивид много зависи от това той какъв е всъщност, какъв му е характера, какво поколение и освен това какво му е възпитанието и колко му е болно егото. Не може всички да ги сложиме в един кюб и да кажем те са така, защото всеки човек е различен. Той е уникален, той има различна психика, различна нервна система, различно възпитание. Така че, мисля, че ме разбрахте за какво говорим. И в заключение да кажа, че има също така много мъже, които техните жени за отмъщение не им дават децата. И говоря за жени, за мъже, които са нормални, които могат да да си гледат синовете, дъщерите, а не за наркомани, които не могат да гледат или да отглеждат и да възпитават децата си. Говоря за истинските мъже, които наистина нямат достъп до децата си, защото жените или ги обвиняват по някакъв начин, или искат да им отмъстат. Така че, не знам, това също не се вижда в обществото и малко има неравноправие в обществото относно тези потърпевши мъже. Сега, ако целта на скандала, нали, който избухна между Диана, обвиненията към Юлиан Вергов, ако целта на целият този скандал е да се приеме някаква конвенция, това вече, нали, е друг въпрос. Но едва ли някаква конвенция ще спре насилниците. Говориме пак, трябва да се уточни не само тези физическите, но и вербалните насилници. По принцип, трябва да се работи върху възпитанието на поколенията, на хората, на децата, възпитанието в семейството, а също така и промяна на мисленето. Въпреки че е много трудно, ние живеем на Балканите, казах. И това беше всичко за днес. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане, до нови срещи!